В последния танц, коряващ телата ни бавно. В прощалния есенен шанс тихо нашата обич откраднал. И не вярвам, че трябва да свърши тази обич омайващо бяло. Всяка дума умира прекършена, споменеш ли на празно развяла. Не, отутре не може да няма ритъм, блуз и красиви поеми. Всяко сболго ме всъщност измама, всяка нота крещи наранена. Аз не вярвам на твоето тръгвам, с което погубваш комети. Пожелавам си пак да се сбъднем, две души до безпаметност слети. Браво! Браво! Давай още! Още... Това е по... Това е много добре, да. Помниш ли Тихия двор? Така започва едно негово стихотворение. И аз казвам друго. А помниш ли цвета ми бяло копринен? Каква красавица, каква принцеса? От сълзите наливаше си вино и нямаше значение къде си. И бе прохладно в моите прегръдки, спасение от жегата кошмарна. От моя цвят отпиваше си глътки, с вкуса на най-антична благодарност. Но този дом е празен от години, безшумно тишината днес владее. И старите омайващи картини се разтопиха от тъга по нея. Добре дошъл си, тихо те приветствам. Какво като е пуста тази къща? Опазих спомена за твоето детство и искрено се радвам, че се връщаш. Поспри до мен след тежката умора и изповядай дните ни предишни, и изповядай грешките повторени пред преданата белоцветна вишня. Браво! А на компютър ли ги пишеш или на ръка? На ръка. Само така човек те се обиди. Дай сега едно за глас. Какво да хванеш? Бъди томбола. Отвори на телефон. Това вече е по-време. Това си харесва малко единно, нищо, че вече е по... Добре, да, аз съм наметната, няма страшно. Сребърна зима в себе си нося. Леко лиричен, разплакан сезон. Изтиват усмивки наивно изпросени. Не търся, не губя. Нямам какво. Самотност, а ти го наричаш присъда. Климат без време, сняг без сълзи. Дори да вилнея, стихия да бъда, студът по сърцето ти бавно пълзи. С бледия блясък на снежна мъгла едно стъкълце в очите ти плува. Дори не попита защо съм дошла. Дори не попита какво ще ти струвам. Обсебвам, погубвам, от страст вледенявам. Къде е добрата и истинска Герда? Нима ще опита да те спасява. Нима младостта ти в студа ще пожертва. Нима ще пребори свирепата зима. Нима ще пребори една неизбежност. Все още влюбени приказки има. Свободен си. Подпис: Кралицата Снежна. Браво, дете!